Сега я ми кажи на този стоп, ще спираме ли? Да, защото светофара свети за червено. Ако светофара свети зелено, ще спираме ли на стоп? Не. Защо? Защото този стоп е само за вечер, за вечерно време. Ако вечерно време светне зелено, ще спираме ли на стоп? За вечерно време не свети зелено. Ако светофара функционира, гледаме ли знаците за предимство? Да. А съобразяваме ли се с тях? И да. Тоест, ако светофара свети зелено, ще спреш на стоп? Не. Светофара е надясно. Добре, в кои случаи ще спрем на стоп? В кои случаи спираме на стоп, когато светофара свети зелото? И никога вече. Тоест, когато не работи светофара? Да, когато работи. Когато светофарите не работят, тогава гледаме знаците за предимство и ги спазваме. Да.